1 октомври групата се намираме в национален парк Етоша и днес имаме целодневен тур в националния парк в търсене на дивите животни. Атомни джипа, които ни чакат и се отправяме на чудно пътешествие в дивата природа. Лове, гени, жирафи, слонове, леопарди, гепарди и всякакви маймуни. И разбира се, много от интересните и грациозни антилопи, газели. И така, вървим по програмата. Поздрави в национален парк Етоша, Намибия. Национален парк Етоша. Преминава стадо слончета. За първи път виждам стадо слонове да е водено от мъжки. И то видимо разгонен мъжки. Обикновено женската матриархата води. Тук има нещо. Трябва да разгадаем. Let's go to the dance. Ita. And the other one, Moose, means pleased to meet you. Загадката с мъжкия слон, който водеше малко стадо, е разгадана. Това са били мъжки, всичките 5 слона, които са изгонени от голямото стадо. Тук сега виждаме женските с малките, които нарочно прогонват младежите, които са в зрява, пубертетна възраст, за да няма кръвосмешение тук вътре в стадото. Тук вече са братовчетките, стринките и така. Мистерията е разгадана. Имаше и други предположения, които не са за коментар. Етоша. Имаме и такова стадо жирафи. Петрос, рейнджер, гуд. Four clicks in our language, which is... Those are the four languages that we are using when we are talking. Yes. Yeah.
Тук сме на воден кладенец, където обедно време, 11:30, се събират много животни за водопой. Първи пристигнаха тук петимата мъжки и сега виждаме как идва и стадото с женските и с малките слончета. И сега ще прогонат всички тук малки животинки. Всички газели, антилопи, всичко ще се разбяга, зебри и слоновете ще окупират целия воден кладенец. Ето пак женските пропъждат, ей тук в близък план, ей тея петте са мъжките и другите женските, въпреки че са техни роднини, прогонват мъжките, защото са разгонени, да няма кръвосмешение в стадото. Парада на слончетата в парк Етоша! Сега големият слон, мъжкия, идва при стадото. Той винаги върви отстрани. Направо с една лапичка, като я клопне отгоре и тя умряла. Октомври 22 година. Двата дни успешно сафари в национален парк Етоша в Намибия. Успяхме да видим много животни, много слонове, големи стада, много газели, много антилопи, много зебри. Днеска беше много успешен ден. Видяхме два големи мъжки лъва, два женски лъва, като мъжките най-вероятно са двама братя, с които са взели две сестрички под ръка и беше невероятно. Бяха, вхванахме момента точно когато бяха убили и почти бяха изяли една голяма антилопа орикс, която е 200 кг животно. И мъжкия единия се беше наял и се върна на сянка при лъвицата, която го чакаше за сиеста следобедна и романтика. А другия, по-упорито какъв беше той, другия не искаше да се разделя с оглозганата глава на
на антилопата Орикс, мъкнеше я постоянно насам-натам, не иска да се раздели с плячката. Предполагам, че това се активира някакъв инстинкт, дори да си е изял всичко, нали? То нямаше нищо за ядене повече в това животно. Той като види, че другите грабливите птици искат да му изядат плячката и се връщаше обратно, бяга да ги гони, пак тръгва, те пак идват, да той пак се връща. Някакъв инстинкт се задейства, че той си е негово, какво ще му е да се, но както ни в ресторанта, не даваме да ни отсервират чиниите. Той си мое, то мое да няма нищо, но то си мое и не си го даваш. Нещо е такова се е получил. Сега е 2 след обед, 45 градуса. Към 3.30 сме поръчали да се поразхлади поне 3-4 градуса, да подухне вятър. И сме поръчали, не сме видяли още носорог. Не поръчали по-близичко да дойде носорога, да не изразходваме много енергия, калории. И така, не е лесно, не е скучно и затова е незабравимо. Поздрави от парк Етоша. Антилопчетата Спрингбок. В Източна Африка ги наричат газела Томсън. Много се приличат, има малка разлика. Тук ги наричат Спрингбок. И тук стигаме до другото стадо слончета. Далечината 3 щрауса. Тук е друг воден кладенец, където се събират животинки. Не, тук не се слиза. Тук не се слиза. Само площадка за снимки е тук. Голям воден кладенец в централното плато на Етоша. Тук в случая това е изкуствен кладенец, за да могат да подпомогнат животните за водопой. И огромни стада от зебри, орикси, антилопи и други по-малки антилопи. Етоша, национален парк Намибия. Can I go there? Лъвчо, Лъвчо, тука сме, тука. Лъвчо, намибийски. Ехо, тука. А, това са лесо. Айде, пак се върна. Има някакво заучено упражнение. Не иска да си остави остатъка от яденето. В същото време много трудно го влаче, защото настъпва кожата.
тръгва, връща се. Просто се радва човек. Голям мъжки лъв в парка Етоша. Едър. Преди малко другия голям лъв, неговия брат, най-вероятно беше убил един орикс и почти го беше изял. А от женска, имаше и женска голяма едра лъвица, която току-що я бяха опоили, за да я свалят кайша. И бяха сложили опойка да са антидот и залиташе още. А този явно е похапнал орикса с брат си и сега се придвижва някъде на сянка, като най-близката сянка са у нея дръвчета там. Тук е обедно време и след като е похапнал, се отправя за почивка. Национален парк Етоша, Намибия. Лъвчо африкански продължава да си носи плячката, въпреки че почти нищо не остана от жертвата, само рогата на орикса, малко кожа, но той е упорит. Упорит. Обедно време, национален парк Етоша, едър мъжки се радва на своята плячка. А, те, почини си, приятели. Присъстваме на страхотна гледка. Големия лъв се прибира под дървото на сянка при лъвицата. Много емоционална среща. След като е похапнал, се прибира на сянка и лъвицата е на една ръка разстояние. Какво ще става след това, не е ясно. Направо ни обърна внимание. Даже застана пред нея и си опря дупето. Следно следобедно сафари в парк Етоша и имаме среща с носорозите да напресрещнат малко по-раничко. Все още е над 40 градуса температурата и да се снимаме с носорозите. Ехо, ехо! Близо разстояние на носорог въобще. А тези са черните носорози, които са още по-рядък вид. При залят слънце в парк Етоша 6 часа без 15 минути. До 6:15 трябва да напуснем парка. Долу-горе, точно в последния момент. Last moment. Рино.
успяхме да видим и едно от най-трудните животинчета. Това е носорога, и то не кой да е носорог, а черния носорог, който е много труден за откриване, но и това сме изпълнили. Последни кадри от парка Етоша с нашия рейнджър при залеза на Смъртта. I wanted to make for you a photo. Is it Banos now? These ones? Nothing. Full belly. Yeah, the only difference is these guys are old. They are 12, 13 years old now. So we can't. Четвърти октомври 22 година. Групата от Намибия на Profit Travel приключи успешно програмата в Намибия и след малко се отправяме за полет до Катар и Доха. И преди това искаме да благодарим на нашите двама водачи, Лана и Петро, за това, че ни показаха страната в най-хубавите краски и за това, че се справиха професионално. Събрали сме подарък за тях. Thank you very much for your professional manner of work, Petros. Thank you very much. Thank you. These dollars are made in Bulgaria. Handmade. They are not Chinese. No China. Okay. They are American, but not Chinese. Thank you. Thank you. Thank you, everybody. Ciao.